честито Рождество Христово и честита нова 2002 година. Спасибо.
ми. Мъжа ми. Ей. Това ма не виж, че работи, ма. Ти па не може човек да ти се оплати. Кво искаш, кажи? Пари трябва да изкарам. Да ти разкажа нещо. Кво стана? Кво? Значи на първата ми приятелка, мъжи, за рождения ден ни купи яхта. Ей. А на другата ми приятелка за рождения ден, мъжи и купи автомобил, последен модел. И кво е то? Ти си един простен екиджи и такъв ще си умреш. Е, аз какво ти правим? Освен да ти изчукам, нищо друго не мога да ти правим, жена ми. Викаш една кана преди малко. Най ти ме гела тук да кога ханчи, бе! Ама кака ти гела, ванко те ме рела, кога и кайди! We'll be right back.
Сокера, Мирчо! Сокера, мала! Тема сам да ломо оди хрен куда две са кринки чекора. Секи чекора. Дева, дева, нито не бачи. Бай манге ме, кола е мрша с аркелен гелкер да ме впечатле на вас, тенца гелкер. Сто ту кола бре мрша, къде ке си джубля сокера. Къде ке са чокала, кола в гулян да везме. Стига бе тупа ке джубленца. Тата ме касе на родоске, къде ке ни вон с аркелен. Гази си, па ке ме ке от тогава. Силно бре, фала! Та ти каса си джубля! Everybody to jump.